Правителството гласува създаването на държавен холдинг. За учредяването се отпускат 1 милиард лева на Министерството на регионалното развитие и благоустройството от бюджета за 2020 година. Български ВИК холдинг ЕАД ще бъде принципал на всички ВИК дружества с държавно участие в капитала. Той ще е с предмет на дейност, придобиване и управление на участие в дружества от отрасъл ВИК и дружества, свързани с изграждане, ремонт и реконструкция на ВИК инфраструктура. Идеята бе подкрепена и от министъра на икономиката Емил Караниколов и новият екоминистър Емил Димитров. От това, което се сблъска в Перник, считам, че наистина това ще е начин не само да структурираме по-добро управлението и да помогнем на Перник, но и въобще цялата ВИК структура в България да бъде оптимизирана като дейност. Кабинетът реши още до другата сряда да се направи анализ за вноса и износа на буклук.